До изгонените от рая. Свети Николай Велимирович. Мисионерски писма. До семинариста, който се оплаква от неверието на хората. Има немалко горчива истина в твоето писмо. Но нека отчаянието бъде далеч от нас. Отчаянието е зестра на смъртта, която безверниците получават, венчавайки се с нея. Имало и по-тежки времена за църквата Христова, но нито борците са паднали духом, нито битката е била изгубена. Прочети само о свети Василий Велики какво е било състоянието на църквата и света по негово време. Черна нощ в бурно море. Изглеждало, че краят на света е близък и че Съдът Божи чука на вратата. Но ето, от тогава до сега са отлетели приблизително 16 столетия. Христовата вяра не само не е угаснала, но е опасала цялото земно кълбо и е озарила всички краища на света. И макар да не е осветила всички в еднаква степен, все пак нейните лъчи са огрели всяко място, било пряко, било косвено. Преди няколко години при мен беше професор Манинг от Ню Йорк. Душа богата, пълна със светски знания и с вяра едновременно. Попитах го за вярата у американските студенти. Аз знам, каза той, че Христовата вяра е непобедима сила. Подобно на живака в барометъра, тази сила се качва и спуска, но не намалява. Повърхностните и невежи хора страшно се лъжат, предричайки гибел на християнството. Преди 100 години, когато естествените науки едва започнали да добиват размах, в П.Я. университет, в Богословския факултет имало записани само 5 студенти. Чуйте, само 5. И когато тези 5 се записвали, останалите студенти им се смеели, казвайки: "Нема не виждате, че с вярата е свършено?" Днес, след 100 години, в същия този университет има няколко стотин студенти по богословие. Това каза американецът за американците. А ти, сърбине, виж колко семинаристи има само в вашата семинария. Повече от 200. Дали неверието на вашите 200 бащи и 200 майки и на вас самите ви е довело в това духовно училище или вярата? Без съмнение вярата. А това, че някои християни са отпаднали от вярата, за кого е нещастие, освен за самите тях? Нима неверието им ще унищожи Божията вярност? Така героично се е питал Христовият апостол в първите дни на християнската история, която днес вече е навършила 19 столетия. Тези многобройни столетия са оправдали неговия светъл поглед в бъдещето. Придоби и ти този светъл апостолски поглед в бъдещето на християнството. Опитай да напишеш съчинение за църквата под заглавие "Триумфалната Христова колесница". Твоята болка от неверието на някои хора показва любовта ти към Господа. И сам знаеш, че болката е едно от най-честите проявления на любовта. Но пази се, да не намразиш онези, които не вярват. Това би било фатално за теб и безполезно за тях. По-добре гледай на тях със съжаление, като на пътници, които са нападнати от разбойници и са ограбени. Съжалявай ги, както съжаляваш просеците на улицата, и се моли на Бога за тях. Ти ще станеш мисионер. Нека първо правило в мисионерството ти бъде да се молиш на Бога за отпадналите от вярата. Божията благодат да бъде с теб.